Завърна лец е в тима на левски вратар Николай Михайлов вече втори ден тренира с отбора. Той има доста да наваксва на своите съотборници, след като до е тренирал само индивидуално преди пристигането си в Левски. Юношата на тима се завръща след 12 годишна кариера в чужбина. За последно Ники Михайлов игра в Омония Никозия, където обаче на трупа е 2-10 матча. Договорът му с Левски е до края на сезона с опция да бъде удължен с още две години.